Отиваме към друга тема, която следим от миналата седмица. Щетите от градушката. Връщаме се в Новозагорското. Прощавайте, село Баня. Населеното място се намира до язовир Жребчево. Там в централна източна България леденият ад бе с най-големи размери. Късове с големина до 4 см са унищожили продукцията на земеделските стопани. Както вече ви съобщихме, масив от 80 декара с маслодайна роза, което предния ден разцъфтя, изцяло унищожено. Над 3000 декара с лозя също са унищожени. На 100% е загубена и друга селскостопанска продукция в района. Фермерите вече имаха възможност да огледат щетите. Има ли надежда? Сега отиваме към Георги Манев. Жоро, здравей! Здравейте! Трудно се започва този разговор. Не заради нещо друго, защото тук наистина на 100% земеделската продукция е унищожена. Да, от днес започват реалните огледи, но буквално часове след като леденият ад удари, тук хората започнаха буквално да се хващат за главата. Първо отново към, може би, най-младият фермер тук в региона. През тази година имате за щастие сключени контракти, примерно за розите, говорим сега. Очаквахте да заработи дестилерията, която обаче уникално съоръжение няма да заработи. След като успяхте да разгледате всички масиви, какво се случва сега? Има ли някаква промяна от това, което първоначално обявихте, Мариан? Не, за съжаление няма абсолютно никаква промяна. Всичко си е унищожено, просто няма, не очакваме никаква продукция от абсолютно нищо тази година. То това е лошо, че ние се опитваме да доставим стока до крайния потребител, но за съжаление ние не можем, ние на това се надяваме, ние искаме, нали, да се налага да чакаме помощ от държавата, ние искаме да се произведем нещо, да го продадем и да стигне до крайния потребител, но за съжаление тази година заради това природно бедствие няма как да се случи и отново казвам, ние апелираме за площадка противоградна. Просто за нас това мисля, че е най-важно, защото всяка година при нас е град след град. Това, което казахте, искам да ви кажа, че вие сте построили дистилерия от за розов цвят, за дистилати. Направили сте и контакт с фирми от Индия. Това ще забави ли, ще спре ли бизнесът ви? Въобще каква ситуация се намирате в момента? На 10 май ще да идва индиец, който да преговаряме с него за продажба на розови масла. Той искаше да види как се бере розата, как се произвежда, но за съжаление ние в момента нямаме розов цвят. Как да му покажем как се бере, как се преработва. Това е един вид спънка за нашия бизнес, но... Няма как да вземете от друго място, защото вие сте сертифицирани само за биорози. Ние сме само биорози, да. Ние други рози не вкарваме в нашата розоварна, а няма как някой да докаже, че неговата роза е био, без да изследваме, за съжаление. Какво ще правите от тук на след цяла година? Ами цяло година ще се мъчим да възстановяваме за до година, поне да не са толкова начупени масивите, защото то сега започваме да ръсим, за да може да се калцира удареното, защото тази година продукция няма да имаме, но ще се мъчим за до година вече този град да не засегне и за в бъдеще продукцията ни. Сега да обясним и място, на което се намираме. Над 600 декара масив с лузя. Така, вие също буквално после последните дни сълзите напират на очите ви. Има ли така шанс за някаква продукция тази година? Всичко е на 100% унищожено ли при вас? Минимален е шанса. Лозата, виждате и вие сте в масива. Да, тази година няма да имаме продукция. При добив миналата година от 1000 тона, тази година предполагам, че не повече от 100, тъй като все пак лозата е пластично растение, тя ще... се опитаме да я възстановим. При всички случаи трябва да дадем цялата агротехника, която е необходима. Всички разходи ще си вървят, защото ние трябва да се подготвим за следващата година. Те растения трябва отново да бъдат през лятото напояване. Миналата година най-големият ни проблем беше сушата. Тази година започваме с град още в края на април. Ще напоявате нещо, което няма да очаквате продукция. Така е, така е, но ни така или иначе трябва. Може да покажем какво да, наистина. Ето, вижте, това е майка, която в нея има само една пъпка, но тя няма да даде, защото тя вече ето къде е остатъка от съцветието, което няма нищо да стане от него. Същото е положението и с тази, виждате къде е. Къде е грохчето тук, но вече да, отдава. Имайте предвид, че тук литорастите бяха стигнали вече до първия ред на конструкцията и трябваше да почнем промушване. Както виждате, рано почна вегетацията и в момента ни върна просто в началото. На една друга тема, така да. Просто ще преразкажа. Земеделците наистина държат и искат да бъдат застраховани. Но това, което разбрахме от Мариан, е, че буквално след два дни е трябвало да започна застраховките, примерно за маслодайната роза от началото на
на май, но не се е стигнало до там заради леденото бедствие, което ги удари. Но в крайна сметка тези хора не искат помощ от държавата, искат да могат да работят и това, за което настояват тук в този район, в Баня, където не един път са падали и то наистина големи градушки, е да бъде обособена противоградна площадка точно в този район. Отново, както започна и ти, Лора, в Централна и в Източна България, тук леденото бедствие беше с най-големи размери. На 100% цялата продукция в Баня е унищожена, близо 3000 декара розя и на 2000 декара постоянни трайни насаждения. Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Сега отиваме към Димитър Иванов от Изпълнителната агенция за борба с градушките. За няколко часа изстреляха 1100 ракети. Това е новина от преди 3 дни. Как се случва процесът по борбата с градоносните облаци, ще ни разкаже сега Димитър Иванов. Митко, здравей! Здравейте от Изпълнителната агенция за борба с градушките в Хасково. Регионалната дирекция тук беше сред участниците, макар и не основните в изстрелването на всички тези 1100 ракети. Само за сравнение, за да придобиете представа за какво става въпрос, през предишните две седмици преди този ден са изстреляни само от общо 200 такива ракети. Как обаче се случва този процес? Надежда Такива, която е директор на дирекцията, сега ще ни покаже и нагледно. Първо обаче, справихте ли се според земеделците? Не винаги вашата работа има ефект. Възможно ли е той да е по-добър? Със сигурност мога да кажа, че колегите са се справили и то много добре. Клетката, която са работили, е супер клетка. На нея е много трудно да се повлияе. Това е една от причините, примерно, и торнадо да се образуват. Ако беше толкова лесно да се справиме с тези супер клетки, нямаше да съществуват. Нека да я видим сега на монитора. Вие сте ни подготвили запис от онзи ден, от четвъртък, за да придобият и зрителите представа, да обясним какво е това всъщност, което виждаме. Тук са Пловдив, Стара Загора, Сливен. Дали така? Пловдив, Стара Загора, Сливен. Това тук е защитата на регионална дирекция борба с градушките, Хасково. И сега ще ви пусна като анимация, да видите как се е движила клетката. Ето, това всъщност е самата това супер клетка. Това е супер клетката. Тя расте, преминава през защитите на всички полигони. Тоест тук вече по нея се стреля, така ли да ви разбирам? Тя се стреля още от Пловдив. От Пловдив се стреля през всичките полигони. Само Стара Загора са изстрелили близо 500 ракети на това въздействие. Това означава ли, че ако я нямаше тази защита, всъщност щетите щяха да са много по-големи от това, което видяхме? Много по-големи. Като пример мога да ви дам клетката 2014 година в София. Всички знаем за нея. Какви щети нанесе и по колите, счупени стъкла, с месеци чаках хората да си оправят колите. Докато тук паднала е градушка, но бъде много по-едра. Ако не... Се реагирате вие на радарите и на картите тези суперклетки? Какво случва? Когато тя суперклетката започва обикновена клетка, ние започваме да я работиме, след което тя прераства в суперклетка. Там са много мощни вертикалните потоци, много бурно развитие, на много голяма височина, постоянно се регенерира и единственото, което можем да направим, да намалим размера на градовете, за да спрем валежа на град. Сега това, което ние видяхме след градушката, бяха за нас размер около Лешник, на места и около Орех. Това означава ли, че щяха да са... Много по-големи щяха да са, ако не беше работено по тази клетка. Можеше да стигнат и до Юмрук. Всъщност от тук, този, който стои на този компютър и я вижда, подава нататък информацията, за да започне стрелба. Да, от тук се подава информацията, като се определя къде точно трябва да се даде контура за засев. Това, което виждаме сега на този монитор, са контурите, които обхващат ракетите. Да, контура, където трябва да отидат ракетите. Генерират се препоръки за стрелба. Другия компютър се подават вече към ракетните площадки, за да бъдат изпълнени от ракетострелците. Имаше ли достатъчно ракети? Въпрос, който вълнува всички. Разбрахме, че на места се е наложило допълнителни количества да бъдат пращани по тези площадки. Ракети имаме абсолютно достатъчно. Това, че се налагало да се кара, защото те са на склад. Ние не можем да предвидим коя площадка ще работи в този момент. И при привършване на ракетите, колата от склада веднага тръгва и доставя ракети. Това не е забавяне. Не е пречило на работата на колегите. Добре, сега да се върнем на самия процес и да видим на друг компютър. Юрий Найденов ще ни покаже какво всъщност се случва, когато клетката почне да бъде обработвана. Видимо ли е как тя намалява всъщност своя интензитет? Да, ще ви покажем един развит градов облак, който в момента си работи.
като той е по-висок от 10 км, около 12, да, около 13 км, което е много мощен силен градов облак. Говорим за процес, който е през нощта на 1 срещу 2 юли 2023 година. И сега ще ви покажа, след като почнем да обработваме, да, как след 20 минути изстреляне 41 ракети, височината намаля, отслабва максималната радиоотражаемост и съвсем слаба, даже не и градушка по класификацията на Световната метеорологична организация, а имаме само регистриран слаб валеж от Сограшица с размер ориз, леща, максимум тук там е грахови зърна. Тоест ефектът от нашата работа е видим и ето това вече към края, когато вече почваме да спираме, облака преминава във фаза на изваляване, като валежа вече е от дъжд. Благодаря на нашата работа и ефективност. А има ли вариант това, което се питат и земеделци, и хората, които вероятно ни гледат, тотално да бъде унищожен един такъв облак, да не нанесе никакви щити? 100% за защита от градушка няма никъде в света, дори в най-развитите държави. Нашата ефективност е над 70-80%, защото процесите енергийно, които обработваме, които ви показахме суперклетката на другия компютър, енергията е изключително голяма и човек просто няма тези технически възможности. Методология има, нали, научни разработки има, но няма физическата възможност и техническа това нещо да бъде извършено спрямо. Един такъв облак има енергия повече от ядрена бомба. Просто разберете за какво нещо става дума. Разбрах ви. За финала отново при госпожата Киева очакваме нови бури и градушки в края на тази седмица за Великден. Да. Имате ли готовност да реагирате, за да са спокойни стопаните или все пак да имате ново? Значи ние сме в пълна готовност да реагираме. Екипите са ни пълни, с ракети сме заредени, така че каквото зависи от нас, всичко ще бъде направено, могат да бъдат спокойни земеделските стопани. Да, но не се стига. Още един въпрос ми се иска да ви задам накрая и то е, има ли места, където няма как да се реагира, да речем над населени места или специфични райони, в които просто е трудно да се стреля или е забранено да се стреля? Това е много съществено да се знае, че ние над населени места не стреляме. Все пак, макар и пиротехнически изделия, това са вид ракети, които с цел безопасност на населението ни над населени места не стреляме и там може и да падне град. Тоест там е малко по-опасно да не бъдат наранени хора, автомобили? Ами самата ракета, тя се самоликвидира във въздуха, но не е такива парчета и ако падне в населено място е опасно. Добре, много ви благодаря. Надявам се, че сме били полезни. Надявам се, че ще има достатъчно ракети и ще успеят да реагират от Агенцията за борба с градушките при следващи такива случаи. Да, хубаво е да се чува този призив за спокойствие на земеделците, че всичко е под контрол. Друг е въпросът дали след тези наистина щети, които са вече факт, тези земеделски производители ще могат изобщо да бъдат спокойни да разчитат на тези ракети против градушките. Тепърва ще си говорим за това какво време ни очаква, уважаеми зрители, в края на седмицата. Задават ли се нови градушки? Всичко това с Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология малко по-късно в предаването. Реклама сега и продължаваме напред с останалите теми.